Диана Грудева и имам една от най-сладките работи – да обикалям непопулярни туристически дестинации в България. Вие гледате мястото.bg. Във всеки епизод взимам един чужденец със себе си. Една от причините е, че поназнайват български и винаги е смешно, като се опитат да говорят и да разбират езика ни. Но по-основната причина е, че и те, подобно на мен, се изненадват от неподозираните дестинации в България. Миналата седмица бях с Сенджо Такеда в Искърското дефиле и Враца, но след като приключихме там, не го върнах в София, а го взех с мен за още един ден в Чипровци. Аз се казвам Сенджо Такеда. Уча в надпис сценография за кукурен театър от Япония. Нагано не съм първият японец в Чипровци. Основната цел на днешното пътуване е Чипровци, само по себе си, а не нещо конкретно в него. Макар че моят интерес пада най-вече върху паметника на Яна Войвода, който е в центъра на града. Разстоянието между София и Чипровци е само 128 км. Исторически погледнато, днес Чипровци има доста нечестна съдба в сравнение с значението на градчето в миналото. Обитавано е от дълбока древност, а причината за това са мините с богати залежи, както на въглища, така и на руда около града. Това превръща Чипровци в богато селище с голяма важност и през Първото и през Второто българско царство. Въпреки това, то ще придобие най-голямата си слава по време на османското робство. От една страна с въвеждане на католицизма по нашите земи и културен и книжовен подем, от друга с първите дипломатически контакти, които насочват по-сериозно внимание на западните сили към положението на българите в Османската империя. Първите католици в Чипровци се заселват между 13 и 15 век. Те са саксонски родари. Благодарение на тях, а по-късно и на набезите на унгарците в Османската империя, католицизмът бавно си проправя път и постепенно водещите аристократични родове приемат новата религия. Така първенците на Чипровци използват католицизма, за да развият сериозна просветна и книжовна дейност в рамките на Османската империя и да накарат западните империи да обърнат внимание на поробените християни на Балканите. В момента няма католици в Чипровци, а спомен за тези времена представят само останките от католическата църква. В сградата на историческия музей на малко място ще видите защо Чипровци имат доста основания да се гордеят с миналото си. Тук е представена цялата история на града, плюс занаяти и изкуство, както и най-важните артефакти от католическия период. Силно развитие рододобив в Чипровци 15, 16 и 17 век довежда до издигането на Чипровци като един от най-големите златарски центрове на Балканите и в Европа. Тук е мястото на Чипровската златарска школа, където чипровските златари, високо образовани за това време, завършили колежите в Италия, се връщат и работят тук като златари, които правят произведения изключително от сребро, позлата и емайл. Това е най-вече църковна утвар, обкови на Евангелие, на престолни кръстове, чаши и женски накити. Последната крепост, която удържава набезите на османците, по непотвърдени сведения, като легенда, се говори, че това е Чипровската крепост, Чипровското градище. Тук са намирали вече представители, болярски семейства, като рода на Суимирович и на Богдан Маринов. След това, след падането на България под османско робство, пристигат и доста
болярски семейства, аристократични семейства, както и фамилията Кнежевич, Парчевич, Пеячевич от Босна. Тук те намират добра почва за своето развитие и Чипровци се превръща през 16-17 век в най-голямо икономическо развито селище и в същото време това е и политическата столица на българите, защото по това време вече няма държавност. И Чипровци се превръща през 16-17 век в най-голямо икономическо развито селище и в същото време това е и политическата столица на българите, защото по това време вече няма държавност. Чипровският кнез се подписва управител на България. Тук хората са високо образовани. През 1624 година се открива първото светско училище и висше такова към него семинариум. През 1624 година се открива първото светско училище и висше такова към него семинариум. Всички, които учат българи в колежите на Италия и Европа, се връщат тук, в Чипровци, и служат на своя народ. Чипровските дейци от 16-17 век са предвестници на българския ренесанс. Те са донесли, учейки в Европа, те донасят тук идеите на ренесанса и културата. Петър Богдан, архиепископът на чипровчани, на българите, е първият, който написва история на България. Петър Богдан, архиепископът на чипровчани, на българите, е първият, който написва история на България. Петър Парчевич, архиепископ Петър Парчевич, е този, който обикаля години наред като пръв наш дипломат европейските дворове, кралски дворове, посрещане с големи почести, особено в Полша. Има големи заслуги за отношенията между Полша и Украйна. И това е човекът, който отдава целия си живот, освен че архиепископ на Рим. Той отдава целия си живот, заедно с Петър Богдан, за освобождението на българския народ, и те са идеолозите на българското национално освободително движение през 17 век. Филип Станиславов, чието семейство се преселва от Ореш в Чипровци, написва първата история на новобългарски, т.е. книга на новобългарски издава Абагара. Филип Станиславов, чието семейство се преселва от Ореш в Чипровци, написва първата история на новобългарски, т.е. книга на новобългарски издава Абагара. В Чипровци през 16 и 17 век живеят благородническите фамилии на Маринови, на Тома Гионович, на Кнежевич, на Парчевич, на Пеячевич и на още други. Всички те са представители на една общност, която въздига Чипровци като високо културно средище, и това дава основание на специалистите да се обявят, че тук е центъра на Чипровската книжовна школа по това време с най-видните си представители, както казахме, архиепископ Петър Богдан, който освен че написва първата история на България 100 години близо преди Паисиевата, но е автор и на първото стихотворение. Той публикува и първия герб български. След него епистоларна дейност голяма развива и архиепископ Петър Парчевич, освен Филип Станиславов. След погрома на въстанието от 1688 година най-видните представители на Чипровската книжовна школа се намират в изгнание и живеят в Сърбия и в Хърватска. И като един от тях е Кръсто Пейкич, който написва Зерцало истине, която е всъщност католическата Библия на сърбите по онова време. И много други представители на фамилия Пейкич, на фамилия Пеячевич, които са ректори, професори, висши духовни дейци, висши офицери в Сърбия, след това най-вече в Хърватска, където фамилия Пеячевич заминава след погрома на въстанието, установява се и живее близо 300 години в Хърватска, има имения, има високи
известни представители на науката, на културата. И, например, първата композиторка на Хърватска е Дора Пеячевич, която е от фамилия Пеячевич от чипровци. В момента най-голямата гордост на чипровци е известна на всички – килимите. И има защо. Тук децата се учат още от първи клас на традиционните техники за правене на чипровски килими. И понеже и аз, и Сенджо нямаме никаква представа как се прави това, ще започнем с курс, в който наши учители ще са децата от Чипровското училище. Тук мога ли да седна? Да. Как се казваш ти? Гергана Илянова Димитрова. Какво правиш, Гергана, тук? Пиле. Пиле? Пиле. От колко време това пиле го правиш там? 1-2 месеца. 1-2 месеца? Да. Ама доколкото разбрах, вие веднъж седмично имате час килимарство. И трудно ли? Не знам. Според мен само главата му и врата му е най-трудното, но другото е по-лесно. Сега всяка да ми разкаже какво прави. Моника, подсказаха ти, че правиш цвете, така ли? Да. Ма ти май знаеш и преди. От колко време го правиш това цвете? Една седмица. А кое е най-сложно, кое е най-трудно се прави? Кой се е заел с най-трудната фигурка? Госпожата. Ето, тя каза, че тя е била. Здравейте, госпожици. Разбрах, че вие правите най-сложните фигури и вие най-много знаете за багрилата, така ли? Може да се каже. Сравнение с малки. Това, което правиш, ти е много красиво. Какво? Това е мома. Каракачка се нарича. Как? Каракачка, но и е символ на жената. О, много е красиво. Да. Всъщност се тъче само с... цветовете трябва да са черно и червено, обаче аз експериментирам, зависи. Аз видях точно черно и червено, такова и разказаха, но това е страхотно. Има много. си цели килими само с такава фигура. С такива моми. Да. А това отзад какво е зад момата? Също, обаче това е двойна, това е налична. Обърната, защото като се преобърне килима, то става надолу с главата. Това колко време ти отне да го направиш? Двете ги така от началото на учебната година, обаче тази е по-трудна и повече време ми отнема, отколкото други. Цветовете, знаеш ли как се казват? Аз спомням си, че има някакви много, имате различни имена на цветовете. Този цвят се нарича пепел от рози или още Жозефина. Жозефина, името си има специална история, която учителя за природните багрила може да ви разкаже по-късно. Свързана е с, така се казва, жената, която е била любима на Наполеон Бонапарт. Ти как се казваш? Цветина. А ти кой клас си? Първи. Първи? Ти си най-начинаеща. Аз реших, че си най-палава и затова си останала последна там. Не? Как се справиш? Като за първи клас, доста добре. Нали? Да. Как се чувстваш да го правиш? Не ти е скучно? Не ми е скучно, даже ми е добре. Даже ти е добре? Да. Браво! Това ли ти е любимият предмет сега тук в училището? Имаме и доста други любими предмети. Кои, например, са ти други? Математика, български, воден край и други. Всичко май ти е любимо. Да. И до 12 клас ще успееш да направиш един голям килим като тия отзад? Сигурно може. Сигурно може? Да. Момичета, коя от вас иска да научи нашия гост? А помните ли как се казва? Сенджо. Сенджо, лесно ли е или? Много объркан съм, много има конци. Много объркан си. Да. То си е много. Трудно е. Така? А ти разбра ли какво правиш сега? Какво е това? Да, Какво е? килими. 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 А тази шарка, има преди шарката, това било пиле. път трябва да надолу. Тя ще ти обясни. Това е пиле. Пили. Пиле. Да. Пили. Какво е пили? Айде забавиш. Това е пиле.
Пиле. Като кокошка. Кокошка пиле, да. Да, на кокошката малко. Ясно, да. Само, че трябва да е по-силно, за да тук да не става така. Защото иначе няма да стане хубав килим. Разбра. По-силно трябва да е тук. Още. Браво. Така ли? Да, така. Ето и сега от тази страна. Ако искаш, можеш да го вземеш и цялото, ако искаш само половинка. Както си искаш. Да. Половинка. Да. Може така. Така. Махна пръстата. Да. Красиво. Браво. Точно така. Стига толкова. И Да. тази. И така, докато изтечеш килима, но има... Това е само на ленти. Сега го изпълвахме само, но някой друг път мога да те научи да правиш ето такива знакчета или буквички, цветенца или ромпове. Много има различни. Макаси. Така. Ето това е макас. Това е пресечен макас. Макас е Макас. тази. Ето това е макас. Да. Ето го. Това е това. Това е пресечен макас. С чертичка. Чертичка. Разбра. Браво, Сенджо! Сенджо е куклен актьор. В Япония се използват марионетки, онези кукли, които се опъват с конци. Господин Такеда е направил собственоръчно своята кукла и благодари на децата от училището с кратко представление. Здравейте. Любопитни, така. Как се казваш? Виолена. Ами ти? Аз съм Окозо-сан. Приятно ми. Приятно ми е. От Япония. Много далече беше. Да. Важна част от правенето на чипровския килим е получаването на естествени багрила, с които да се отцвети. Това също се прави от децата в училището и си е цяла наука. Взимаме. И отгоре. Айде заедно да. Каква е целта сега? Да ни остане в ръцете Не. Вижте, трябва да се стрие, за да излезне семката от обвивката. Така. По-височко. Добре. Това какво е? Това е листа от зърника. Листа от зърника. Там е зърниката. Ще я видим след малко. Това е Твоето? кора смралика. Това е хризантема. Това е Цвят от хризантема дърво от смралика. и дървесина от смравика. Те вече са направили отварата. Сега слагат преждата. След малко ще сложат някакъв допълнителен материал, който го наричаме с нарицателното име стипцовка. Той оказва връзка между багрилото и влакното. С една дума, цветът е по-устойчив на пране. Понякога стипцовката може да смени нюанса, а понякога дори и цвета. Сега в момента ние ще работим с калаен сулфат като стипцовка. 12 грама прежда ползваме с 100%, а стипцовката е 5%. Фактически прави 5% разтвор на стипцовката и във всека от чашите ще се сложи по 20 мл стипцовка, което всъщност са 5%.
И следващата операция вече да се загрява, да кипне тая отвара и преждите са готови. Оказа се, че добиването на естествени багрила всъщност е сложен химичен процес, а аз бях доста слаба по химия. Всяко момиче води строг каталог с цветовете, които е придобило. Някога след революцията в Франция бил издаден указ всичкото оръжие, което е в хората, да се предаде на държавата. И едно момче отива при Наполеон и му казва: моят баща беше убит и ми останало единствено шпагата му. Мога ли да я задържа? И Наполеон казва: да, но не мога на теб да ти издам разрешение, защото си малък. Трябва да дойде майка ти. Идва майката и Наполеон се влюбва в нея, а тя се казва Жозефина. И това е голямата любов на Наполеон. Любимият цвят на Жозефина е бил този тъмно мътен лилав цвят, който по-скоро е розова пепел. И така се случва, че Жозефина почива и на гроба й съдят виолетки. Любимият цвят на Наполеон е бил зеления, но последната дума преди да почине е било Жозефина. Как е дошло до чипровци? Това не мога да кажа. Чипровци си имат и специални мерки, които се сториха доста интересни на Сенджо. Един пет така. Един чперак така. Яна висока 101 чперак. Един рак така. Един аршин два рак. Един флат така. Задължително място за посещение е и Чипровският манастир Свети Иван Рилски. Той е на 5 км североизточно от Чипровци, между селата Бели Мел и Железна. Отбива се от главния път, няма как да не видите беседката и табелата на разклона. Манастирът е създаден през 10 век и до Чипровското въстание е изключително важен духовен и книжовен център в България. Но няколко пъти въстаници от чипровци са се крили в него и са водили по няколко дневни битки срещу османци. След Чипровското въстание е напълно разрушен и са изгорени всички икони, реликви, както и изключително важни книги, включително и такива от Търновската школа. В момента в костницата в кулата се съхраняват кости, както на монаси, така и на въстаници. Мен тук много страх и искам да тръгвам веднага. Това се нарича оброчен кръст. Има десетки такива в Чипровци. Тук е запазена изключително добре родово-наследствената култура. Всеки голям род си има по един подобен кръст и всеки род си има отделен празник. Тогава хората се събират около оброчището и изпълняват редица ритуали. Това беше от Чипровци. С Сенджо приключихме обиколката на Чипровци. Не съм сигурна, че успяхме да се научим да тъчем килими, но със сигурност започвам да спестявам. Средната цена е около 250 лева на квадратен метър, а за съжаление основните клиенти са предимно от чужбина. Отивайки до Чипровци, можете да минете, дори е задължително да минете и през намиращите се наблизо белоградчишки скали. Това е от мен и Сенджо за днес. Чао!